Здравейте, приятели! Може би не виждате много, но ще да снима едно видео, да ви покажа три вида пиратки как гърмят. Всъщност те са две доста силни и една пиперуда. Това е пиперудата, сега ще я запаля, да видим какво прави. Ще оставя на земята. Да, доста хубав ефект. Сега следващото нещо, хора, е вече доста сериозно. Биг Тайгър. Сега него ще запаля, оставам го на земята. Доста мощно. Не знам колко се вижда направо. Изрони. Следващото нещо е тия големите мини, които ви ги бях показал в предното видео. Само че тая и падна етикета. Нека видим как гърми това нещо. Доста мощно.